Здравейте! Днес ще ви представя примерни теми за уроци за професионалисти в сферата на изкуството и дизайна, както и някои упражнения, които могат да се използват в час. В допълнение на общия английски, уроците са подходящи за а, компетентни по езика на ниво А2 до С1. Примерни теми включват описание на форми, на светлината, на цветовете, на местоположението, на стила, физически материали, включително виждате акрилни, четка, клей, пластилин или глина, изел, статив, килн, пещ и така нататък, електронна екипировка, т.е. оборудване, основни действия, скетчове и рисунки, приложни изкуства, графични и фини изкуства, движение в изкуството, неокласицизъм, фотореализъм, поп-арт, постмодернизъм и така нататък, фотография, редактиране на снимки, шрифтове, изготвяне на писма, изготвяне на веб дизайн, лейаут, DTP и CAD, съответно различни софтуери се разглеждат, образование на тези видове професионалисти, видове бизнес, които те могат да учредят, и различни видове дизайн, едиториал във връзка с публикуване на периодичен печат, корпоративен, музикална индустрия, видеоигри, информационен, IT съответно, публишинг на книги, за реклама, за околната среда, интериорен, моден дизайн, интерактивен дизайн. Освен упражнения за говорене и слушане и писане по различни теми, които естествено ще бъдат модифицирани така, че да служат на вас. Има и видео упражнения. Ще видим едно такова. Ще видим първите два въпроса. Темата тук е фотографи. Point and shoot cameras are pocket size with many features and are used by A. Professional and amateur photographers or B. Non-professional photographers only. И question 2. The Cybershot WX9 was a high megapixel range, which means it has A, high resolution or B, low resolution. Hey guys, I'm Anthony. And I'm Melody. We've got a range of cameras to cover in this episode, starting with some point and shoots. So you might have noticed how point and shoots have a lot more features nowadays than they used to in the past. So even non-professionals can take some pretty nice pictures with these little pocket cameras. And that's something we talked about earlier in another one of our segments on food photography. Those were some very appetizing pictures. Yes, all on a little point and shoot. All right. So the answer to the first question is professional and amateurs and high resolution. Click, always correct. Here in the questions for this lesson, what do all digital cameras have? Well, all digital cameras have an LCD screen where all the digital photos are stored, and the photos are stored on a SD card. Това е текста, който е автентичен текст, който е реклама на различни камери. Има и упражнение за слушане, където ще разберем, слушайки диалога, дали е вярно или не, че the woman is a professional photographer and the man recommends a point and shoot camera. Let's hear this. What can I help you with, ma'am? I'm interested in buying a digital camera. Sure. What are you planning to use it for? I want to take some pictures on my vacation. It doesn't need to be anything fancy. I recommend the Regis 1080. It's a great point-and-shoot camera. That looks pretty. Okay, so the woman is not a professional photographer, but the man does recommend point and shoot camera. Това е всичко за днес. Благодаря ви, че гледахте. Очаквайте нови видеа с още повече професии.
See you next time.